2. Ето, хората продават. И тук има някаква кола. От Brawl Stars хора. Ето Да. го. На мен ми е любимия герой, ето този. А на мен е ето този. Има ето и такива. Може да ви се падне с някакви неща от тях. А ти да изключвате от колата, аз ще ходя от колата. Марио, аре? Марио? Добре, аре, чао. И отиваме към колата. Аре, отивам. Тичам. Ето го БМВ-то. Да, не, ти мислите, защото е тази кола, бе. Абе, вие луди ли сте, бе? Аре ви. Ще се качим отпред. За милиарди път хора. И ето. Много е бързо. Това е 320. Прилича на 380 коня, обаче той е 231 хора. Жалко. И някакъв парфюм. Ето. Не можете да го помиришете от камера. Много мерише. Аз само го... Я да видя тук какво си крие, тати. Опа! Терокреди. Тук има стотинки, да. Знам. Я да дигна. Да видя ето тук какво крие. Жълти стинки, хора! Браво! И тази кола. Паркират нас. Мисля, да прибитна. Хора, може да дойде баща ми. И след. Не знам колко минути ще свърши. И... Ето. Ако... Хора, това е автомат. Автоматик. Не може. Защото аз не съм натиснал това тук. Вижте го. Ето това. Ето тук има копченце. И парно. Подгрев на седалките. И най-важното. Фарове. Отзад колко е дълго.